днешното видео ще ставаме известни. Моля ви се, сега се абонирате всички и да ни изгледате последното видео, да го направим популярно. Това е това видео! Искаш да се натискаме върху Андрей! Иска дали да спечелим! Разделяме се на два отбора. Ние сме отбора кулите. Боксиращите акули сме. Айде, малките булки. Нашо дуо как се казва? Тимон и Помбе, ето го Тимон. Ето го и... Да, най-добре. Това е Тимон и Тимон, бе, бата! Не, Тимон, виж ми пуски от Това е Тимон и Тимон, бе, бата! Алвин и катеричоците са това. Който събере повече последователи за 3 часа печели. Ето, качено е преди една минута. Колко имаме? 0 гледания, 0 лайка и 0 коментара. Добре, рефрешни. Все още имаме 0 гледания. Майка му стара. Ще направим надпревара за популярност между TikTok и YouTube. Едните ще пускат видеа в YouTube профила на LavaBear, а другите в TikTok профила на LavaBear. Който отбор вдигне повече последователи на своя профил е победител. А сега ти, за да продължиш да гледаш това видео задължително, и ти трябва да се абонираш за профилите на LavaBear. Първо последвай LavaBear в YouTube. Ето това е правилния профил. А този, между другото, е супер фейк. Ама много фейк. Не го последвайте. А после последвай и LavaBear в TikTok. Ето това е правилния профил. Няма как да проверим дали си абониран, но ако го направиш, ще те обичаме супер много и ще ни подкрепиш. Благодарим на всеки от вас, който последва LavaBear в TikTok и YouTube. Вие сте номер 1. И като заговорихме за LavaBear пристигна в верига супермаркети Била. Елате да намерим напитки. Била е първата голяма верига супермаркети, в която влизаме с нашите първи единствени напитки LavaBear. Над 160 магазина в 50 града из цяла България. Ето ни нас! Тук сме, ето ги! Тара! LavaBear пристигна в Била. Взимаме си още една Orange Magma в количката и към касите. Тук сме на селф чекаута. Скоростно маркиране на LavaBear. Нинджа на касата, човече. Всичко е сканирано, плащаме и излизаме. Пълна турба от Била с LavaBear. И така, приятели, вече официално може да кажем, че LavaBear е everywhere. Нападайте в Била. Ти какво искаш да ни се падне? TikTok профила на LavaBear? Аз искам да ни се падне TikTok профила на LavaBear, защото мисля, че в TikTok и двамата знаеме супер много трендове. Йонка, ние с тебе за... Чай са, те са на 5 метра от нас. Йонко! Тихо, брат! Окей. Трябва дискретно да ни чуят гениалните идеи, които имаме за днешното видео. Брат, до тук ли стигнахме, за да събираме последователи, бе? Ние ли паднахме толкова ниско, бе, Илане? Само така ли мога бъдем известни? В отбор имаме човек с по 4 милиона последователи, а там в други отбор някакъв Мижев Иван Петър с 600 хиляди. Смисъл, това е... Пък и те нямат една скрита карта, които ние с Анди имаме. Hello! Нинче, здравей! Носиме ти подарък първо. Всичко сме го измислили, ето тук в бъбрека. Каква глава крие то мозък. Гледай как се чува, гледай са. О, майко! Пълно догоре! Ние за какво се борим? TikTok или YouTube? Виж сега, за мен е без значение, но имам гениалната идея, ако евентуално ни се падне TikTok-а на нас, така, пускаме лайв. Брат, аз никога не съм пускал лайв. Ще използвам ти си моята кукичка, за да имаме повече гледания. Аз съм 100% сигурен, че те сега ще отидат или при Илина, или при Яница, Хриси, ще има там нещо, целувки, това онова, за да направят повече гледания. Ние с тебе може да се целуваме по принцип, ама не е това идеята на видеото, нали? До сега те целувах за социалните мрежи да станем известни. Ела така, бурсук! О, разбих си носа! Ние просто ще бъдем естествено забавни импровизатори. Дебили. Олигофрени. Добре, съгласен. Максимално. Льохманите, айдвайте да видим кой е за YouTube и кой е за TikTok. Сивите антилопи, идваме. Вижте какви са сдухани, бе. Вижте какви са сдухани, те че са загубили. А как сме сдухани? Изглеждам ли те сдухани? Имам 48 идеи в главата за TikTok. Ти какво имаш? 48 тъпи идеи. Вие за какво се борите? YouTube или TikTok? Ние искаме TikTok. На нас ни е секса! Да, разбира се. Да, естествено. Само преди да се снимаме, кажи ми, разделили сме се на два отбора. Едните трябва да са YouTube, другите трябва да са TikTok. Ние какво да бъдем? YouTube или TikTok и те какво да бъдем? Ето ни нас тука. Кажи ми, само ти ще решиш, че ние не можем да решим. Ние какво да сме? Те да сте YouTube. Ние да сме YouTube, а те да са? TikTok.
Айде! Ти кажеш? И сега искам Гергана реши. флашбак кадри на Дени, как кажеш? Нашата фенка така реши, Гери така реши, ние сме YouTube, те са TikTok. Айде се удърче, чао, радвам се, че се видяхме. 3 часа, старт! Газ! Айде! Аз съм една истинска антилопа в саваната! Иди! Маля, този андикъв задник е отправо. Да, между другото е пати тлъст. Ще ги бутне кола! Ей! Чува, значи можеш и това състезание бая бързо да свърши. С Анди имаме супер много идеи. Първо трябва да видим на колко последователи ни е TikTok профила. 28 100, а я видим техния YouTube канал в колко започва. Уау, бе, YouTube канал има 34,7 човек. Първо, че днеска в YouTube трябва да залеме количество, готини идеи и по някакъв начин някаква част от хората да разберат, че го правим това нещо, за да отидат и да ни подкрепят. Значи, те не са се сетили със сигурност. А ти, какъв таен кос каза, че имаш? Каза, че имаш... Тайният ни кос е да звъннеме сега на Лина и да я поканиме да участва с нас. Защото аз мисля, че ако има един човек, който разбира от TikTok, това със сигурност е Лина. Приятели, искам да ви кажа нещо изключително важно за днешното предизвикателство. Другия отбор имат оператор и шофьор. Ние сме двамата сами като кучета и ако ги биеме, просто ще е уникално. Ние сме Bear Grylls на YouTube. Да, извини. Мале, да не дигне, ако не ще си сипеме пред нея. А, дигна! Ето е най-красивата жена! Опа, Линче, какво става, бе? Трябва да помогнеш на нашия отбор да разбие отбора на Дани и на Йоан. Йоан е в другия отбор. Йоан е в другия отбор и знаеш, че той също има добри идеи, Дани има добри идеи, обаче ние имаме теб. Така че, мислим, че ние ще сме... Линче, ти си наша добра идея. Добре, ще видя с какво мога да ви помогна, приятели. Ами, значи, Линче, състезаваме се. Кой ще събере повече последователи за 24 часа в TikTok профила срещу YouTube профила? Ние кое сме, TikTok ли сме? Ние сме TikTok! Хора, ги сматкаме. Айде, Let's go. Обичаме те, идваме след малко. Айде. И между другото, знаеш как мога да мотивирам? Аз знам как да подкупим. Как да подкупим? Ще изземеме едно кафенце. Кафенце! Ще занесем ще закусва кафе, бе. Не, аз познавам жена ми, тя за едно кафе, знаеш как ще се зарадва. И нещо за хапване и гледай как веднага ще влезе с добрите идеи. Добре. Но преди това, искаш ли да участваш в giveaway за колекционерски фигурки? Новите колекционерски фигурки Dragon Ball Super Monster Flex са вече тук! Колекцията съдържа 12 емблематични бойци и всички те се очакват в турнира. Подгответе се за епични битки! Съберете мега фигурите Dragon Ball още днес и съм насладете на забавлението. О, брадърче, фигурки ли отваряме? Айде! Ето го то! Аз го искам това! Зеления орк! Вижте мен пък какво ми се падна. Бог на цялата! Шишкавата батка е за тебе. Браво, Анди! Вижте му ръцете, бе, човек, гледай какво става. Ето това бед бой тука. Мяза на марсианците. Имаме Голко! Супер сейм! Този уникален Гошко ли, самолет. Гоко, бе. Черно и розово, между другото, една от любимите комбинации. Тук имаме, как се казваше, Вендета, май се казва. Вегета! Това е багета, брат! Това е багета! Ние ги събрахме всичките, бе! Ние събрахме цялата колекция. А сега, слушайте внимателно! Как двама от вас можете да спечелите по една от тези много яки кутии на Dragon Ball Z? На giveaway! Трябва да изпълниш 3 лесни стъпки. Абонирай се за Анди Студио с камбанката! Хареси това видео! И разбира се, просто напишете коментар под видеото. Това са трите условия. Subscribe, лайк, коментирай. Айде! Брат, това е тази чицина, то стана на извънземно, бе. Колекционерските фигури Dragon Ball Super Monster Flex може да откриеш сега и в павилионите за продажба на вестници, изписания и големите търговски вериги като Фантастико, Villa, Kaufland, Inmedio, Relay и други. И разбира се, онлайн на ndvg.net. Така, за първият TikTok ми трябваш ти и едно дърво. Това е перфектно. Пусти камерата тук. Това не е ли големия брат от Анди Студио? Дани! Остава, как? Не ти бе, беге. Къв си ти, бе? Данка! Мале, къв си як.
Готово имаме първия TikTok. Това ли беше? Аз вече само те питам, ти с това видео какво намекна, че съм просто от някакво дърво ли, че съм скован, че съм тъп ли? Аз не мога да разбера какво се случва. Сега ще се скараме ли вече още в началото? За какво ми уронваш? Това е TikTok, бе, брат. Да, брат, ама ти само обиждаш още с първия TikTok да снима. Ти ми кажа, че съм дърво и даже ми биш хамар. Не ти бе, беги. О, я дай малко, бе! Дай малко лава бер! Ето пини си малко лила в Purple Grape. Лава бер, Purple Grape, уникален цвят, уникален Аз мисля си пина едно Sweet Red. Мале, Sweet Red е страхотно. ако ще сте проли лава бер, отидете в някой магазинче. Да, пускай климатика, че умирам. Трябва ни някой, който да ни снима. И сега ще се звъннем на нашия добър приятел Марто Пенев, който се надяваме да ни спаси. Марти, моля те, кажи ми, брат, че си свободен, защото сме го закъсали много тежко. Май ще трябва да разочаровам, брат. Не, как бе. Нищо, до сега принципно Марто никога не ни е разочаровал. Не, че сега ни разочарова. Абе, направо си ни разочарова, брат. Направо ни вкара да не кам къде. Направо на кучето ауспуха ни навря, брат. Хора, поне ви кам на здраве, слава Берто, се е видял, че само той ще пием днес. Отиваме към Комсет, защото искаме да си купим от онези пищаците. И може буквално лично да ни стреля и да сложим нещо на главата, прямо лава бер, бутилка с тиквата. Аз носа! Носиш? Да! О, ето ги, бе! Ето аз съм помислил! Имаме празни лава бер бутилки. Дали да не пуснем лайв? Наистина. Ама то не е лайв, то трябва ние първо да наснимаме идеи, виж стратегията каква е. Пускаме примерно 10 видеа и пускаме лайв и насочваме хората натам да отидат да ни помагат, разбираш ли? Просто ще ги убиеме, човек! Искам под коментарите на всяко едно видео да пишете отбор боксиращата акула са на първо място и са върха. Боксиращата акула и който е коментирал най-много пъти ще спечели от нас персонализирана тениска. Аз ще я направя. Една единствена ще има в целия свят и тя ще бъде ваша. Пишете в коментарите хаштаг боксираща акула и ни последите в TikTok профила на Лава Бер. Сега влизаме в Комсет. Вземем нещата. Айде, бързо. Газ. Айде, имаше пари, бе. Не! Аз чуя дали не се прибираме направо вкъщи и там да слагаме един статив. Ние сме ограничени, човек. Ние някакво правим навън. Ние сме като птици в клетка в момента, човече. Ние сме ограничени от обстоятелствата. Нас ни... Живота ни го... Имаш и перука. Имам. Влизаме в Комсет. Хора, вижте колко нърфове има. Денка, за 20 лева да вземе 2. Айде, let's go. Ако искаш да се бием като рицари, си вземем една перука, мога да ти бъда приятелка. Не знам, брат. Какво може да ми бъдеш? Приятелка. Брат, дай да направим къпъл тиктоци, как си ми приятелка. Какво е къпъл? Къпъл видеа с гаджета, примерно момче и момиче. Двойки. Да, двойки. Ще ни трябва перука, така ли? Тръгвам. Да, искам перука. Пишете долу в коментарите каква е любимата видеоигра и дали искате видео с Денката на Fortnite. Ще правим. Айде. Тръгвам към Джамбо, брат. Хора, останете до края, за да видите тиктоците и Дани как ще бъде моето гадже за днешното видео. О, мага, брат. Значи, гледай се какво. Първото е, може да направим този тренд. Малко е старичък, нали? Обаче ще стане. Анди според мен обаче мога да направи някаква простотия. Смисъл някакви, ще измисли нещо вайрал. Той има много сейвнати видеа в TikTok, в сейв видеята има много сейвнати смешни неща. Това е също, гледай се, гледай се. I'm about to prank my girlfriend. О, ти ще се скриеш под леглото и аз Да. Аз се скрия. Добре, окей. Аз също имам няколко идеи на саундове, които са много популярни в момента, но ще ги видите в момента, в който ги снимаме. Както и разбира се, супер яката идея, в която Лина ще ни цепи тиквите с нърфове. Уникално. Носиме и два пистолета, с които да ни отрепе, бат. Никога не дайте Fortnite оръжие в ръцете на момиче, бат. Така, никога не дайте. Нещо, което набира бързо популярност, това е скандалите. Мога да направим някакъв фейк скандал с някого. Еми с тебе. Айде, Анди! Маля, аз се ускорих тук твърде бързо. Може да помолиме нашите приятели, които ни гледат, да ни подкрепят и да лайкат. Чакай, че ще се спра. Тя какво харесва? Чай лате. Здрасти! Може ли едно студено чай лате с pumpkin spice? Нямаме чай лате обаче. Мале! Добре, значи pumpkin spice лате студено, голямо. Един мъфи с трибия шоколад. Здравейте, едни пържени картофки, моля. Не, в Джамбо сме, брат. Не е Макдоналдс. Първият TikTok, мисля, първият TikTok от това видео в Лава Бер TikTok профил да бъде как казваме, че се състезаваме и че трябва да ни подкрепят. Айде, взехме кафето. Чао! Айде, давай, Йонка, давай, брат. Побързай. Газ, че няма време. 20 минути минаха. О, това е знак.
Това е знак, че сме в правилната посока. Пуснахме алармата! Пуснахме алармата! Пуснахме някаква аларма! Знаеш какво трябва да демонстрираме, че не ни е срам от нищо, трябва на 3 да извикаме отбор буксиращия кули. Добре. 3, 2, 1, буксиращи! Добре, са. 3, 2, 1, буксиращия кули! Айде! Вата ще сипа кафето, вате! Давай, давай! Тича! Леко! Ще блъсна кола, бе! Брат, ти ми спаси живота. Защо ти спасих живота? Благодаря ти. Много са забавни тиктоците с надграждане нещо. Примерно, когато чукаш паржоли, примерно, с някакво малко чукче и изведнъж идва жената и прави така на мъже и почва с големи чук да чука паржоли. Между другото, това е брутално. Взехме кафето с вкусна тиква. Вкусна тиква! Кой обича кафе с вкусна тиква? Лина! Кой обича тиква като цяло, бе? Лина, все пак е септември месец, идва Хелуин, ще снимаме Кървава луна, сезон 3. Ама Знаеш, че са на 5 октомври в 10 часа. на 5 октомври в 10 А ти часа. знаеш, че и ти участваш. Кървава! Аз участвам! А знаеш, че Дани и Йони също участват. Дани и Йони участват в Кървава луна сезон 3. знаеш ли, че и аз участвам? Какво? Това не мога да стане. Знаеш ли, че и Лава Бер участва? Това не мога да стане по-непредсказуемо. Имаше у вас брашно. Да. Ще направим един тикток с едно... Когато гаджето те целуне, ме целуеш по бузата и тук цялата ми страна е в брашно от грима се едно. Може. И да вземем едно бебе. Вече имаме дете. Йонка, аз си мислех, че Дени и Лина първи ще имат дете, ама не. Те ни на нас. Как ще го кръстим? Зори. Количка ще взимаме ли на малката? Ще се лея, брат. Така се гледат деца. Отиваме предимчето и се виждаме след малко. Йоане, намерих перуки. Това е моята коса, брат. Реалистична руса коса за 15 лева. Трябва ти някакви дрехи. Дрехи ще взема от на мама. Анди! Да! Няма да губиме повече време, защото другите сигурно вече са заснели някой друг видеоклип. Затова първия, дето го уточнихме в кафето, сега ще го направим. Еми дай направо. Изглеждай се едно такова. Окей. Чай съм някакъв разрошен такъв. Чакай така, разчорлен малко. Да. Е така. Добре. Окей. Давай. Този Гирус! Правя този тикток, защото ми трябва вашата помощ! Хора, в следващите 3 часа ще пускаме много яки тиктоци и ни трябват спешно да съберем максимално много последователи за 3 часа. За кого се бориме, срещу кого се бориме, ще разберете в петък в новото видео на Анди Студио, така че моля ви, помогнете ни сега да спечелиме, просто абонирайте! Последвайте ни тук в тиктока! Моля ви! С приятели! Бързо, цъкай! Видеото е готово, 3, 2, 1, дано ни е на късмет. А защо не последвай сега? Александрина! А защо не написа последвай сега, бе? Може така алгоритъма да фане, че това ни е целта. Да, бе! Да, затова по-добре да не го пишем. Искам само видите мастера в нашия отбор. Аре да отиваме към касите. Се препречи пред пътя ми, ще го шипна с този чук. Вижте мечката колко яко танцува. Понеже ще има копирайт, ще ви го изпълняваме с Анди на живо. Още от малки махлите бръмчим, от качалки машета закачим. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Куки пускат палки, много фарчим. Опасна мацка да мине и трябва грим. Това е. Да. Искам да влезна в профила на Лава Бер, защото току-що ми изгледам, че са поснали видео. Да, бе! Ще имат 1300 гледания вече. Брат, дали не го изтрия този тикток? Аз имам доста до профила. Не, абсолютно. Хора, имаме първият ни коментари, който е първи и ще помогна. Колко гледания? 11 лайка! А той е само на 2 минути, примерно. Имаме 130 гледания! Айде, много яко! Чувствам се като дете на Коледа, брат. Let's go! Брат, ще ни разсипат, майка му стара. Брат, знаеш колко последователи ще натрупат с това, бе? 20 лайка! Let's go! Смятай какво ще става, ако дойде линчователя. Влизам в коментарите. В принцип не имат правото обаче да ти стрият коментара. И аз имам право да си коментирам колко си иска. Хора, мина вече почти час, над 30 минути със сигурност и ми е интересно да влезна в профила на Лава Бер в YouTube, да видя нашите колеги какво точно са направили, дали са качили нещо. Опа, ма къде са ви видеята, бе, колеги? Защо последното видео аз съм го качвал? Немат идеи, Анди. Анди, събуди се, бе! Абе, сега, брат, чай малко. ма събуди се, къде ми спиш тука? 20 минути по-върна при Лина. Измислих го! Лина преди малко какво каза? Че най-бързо събират гледания кое? Скандалите. Да.
И сега пускаме видео, което ще го кръстиме "Скарахме се". Скарахме се 3 точки. И аз и ти ще седим така на тъмнела. Дай да го тренираме. Ама ние ли се караме двамата? Не бе, брат! Скандал с тях. Да! Мале, кога направиха 1700 гледания? За 13 минути. Кои са коментарите? Може да ме последваш, лайкнах първи. Да ви хелпна ли? Може да ме последвате, чакам, ще помогна. Брат, всички искат да помагат! Да, защо? Ама те са, нека си много бързо. Ние много го мислим, брат, ние много го мислим и го има много време. Ама те ще разчитат на някакво момиче, ние разчитаме единствено и само на нас двамата. Да, и затова до сега нищо не сме направили. Аз ще снимам един TikTok докато Анди спи, защото мисля, че ще се получи. Имам идея. Значи тренда е този от Шрек, където Фиона пее и когато има някой заспал до вас, го снимате по този начин. Анди, чуваш ли ме? Хора, мисля, че стана брутално. Това е много яко, бе. Как го измислил, бе? Това видео е брутално, мисля да го качвам. Ти беше пранкнат. Еми хора, скарахме се, това е положението. Анди и Дени вече не са ни приятели. Факт. Поне за следващите 3 часа. Защо? Защото е време за надпревара! Ние трябва да станем по-известни от тях в следващите 3 часа! Lava Bear профила тук в YouTube се състезава с Lava Bear профила в TikTok. Ние сме YouTube, те са TikTok. Следете видеята, защото Дани ми става гадже в YouTube. Абонирайте се за YouTube, ще ни помогнете, хора, трябва да станем по-известни. Давайте, айде, убиваме ги, айде! Айде, кой е по-силен? Ние или те? Ние! Давай, качвай го. Добре, да го качвам ли директно? Качвай го директно. Инче! Спи ми се! Между другото, моля ви да сте от TikTok цял за лег направо. Я им звънни. Звънни им. Вече едното ни видео вече има 3000 гледания. Бъдете живи и здрави, ние сега почваме да заливаме социалните мрежи. Ей, ще ви убиеме, бе! Знаеш какво сме подготвили, брат? Най-накрая ще ви залееме със сълзи, бе! Единственото нещо, което ще заливате е сигурно себе си Слава Бер, защото само така може да съберете гледания. Ей, да, верно, между другото, той добре, че ми напомня. Бързо да им затварям. Мале! Хора, пускаме първото ни видео! Да го натиснем заедно, брат. Това ни е първото. Между другото, сега докато гледате това видео и вие може да ни подкрепите и да ни помогнете, като се абонирате за YouTube на Lava Bear. Там качваме мега яки видеа, така че абонирайте се, наистина така много ни подкрепяте. Ето, качено е преди 1 минута. Колко имаме? 0 гледания. 0 лайка и 0 коментара. Добре, рефрешни. Все още имаме 0 гледания. Майка му стара. Айде, тук сме! Hello! Hi! Инче, Здравей! Носиме ти подарък първо. имаме подаръци. Взехме ти кафенце. И взехме ти мафин. Oh, thank you! Взехме ти розов Lava Bear. И купихме ти... Ти взе 2 пистолета. Да. Това е много яко! Мога влезте да напишете в хода. И ще мога да гърмиш с тях. А ти взехме кафе с вкус на pumpkin spice, защото вече е... О, много ви Знам, че обичам, ти много го ви обичаш. Какво става, Инче, как си? Хай! Видяхте ли? Нещо ми се подмазва. Подкупихме ги, подкупихме ги. Нещо ми се подмазва. И аз се Понеже- подмазвам, защото съм си обула и по джимърта. О, бага! Хора, епиджи, ей, Аз се подмазвам, защото... Следвайте този пример! Следвайте този! Епиджи маратонките, хора! Епиджи маратонките! А ти взе ли твоя чифт за новата учебна година, защото номерата почти са свършили? От розовите маратонки остава само 39 номер. От синьо-зелените остават номерата 34, 38 и 39. Най-много налични номера остават от синьо-червените маратонки. Но и там всеки момент ще започнат да свършват, така че поръчай и не се бави. Хора, тук се срещнахме с наши мега готини фенове и сега ще ни помогнат в днешното състезание. Моля ви се и сега се абонирате всички за Lava Bear профила и да ни изгледате последното видео, за да го направим популярно. На видеото в YouTube. Абонирали се? Да. Ето хора, абониране с камбанка за Lava Bear профил в YouTube. Ела брат, ти си стопа, дай 5. Браво. Сега, Лина, изправени сме срещу Йоан Петък. Изправени сме срещу Йоан Петък И Даниел Вторник. и Даниел Вторник.
И трябва да събереме повече последователи от тях в TikTok профила на LavaBear. Хора, това ще е изключително лесно. Научи ни Лина! Научи ни Лина! Аз съм вашето TikTok гуру и сега ще ви кажа, че последователи в TikTok се събират много по-лесно, отколкото се събират в YouTube. А ние можем ли да ставаме, госпожо? Да. Добре, Един подарък. Ето, Синьо, за тебе. Човек! Какво става, момчета? Как е? Добре, сега тъй като сте дошли, имате ли телефон и YouTube, дайте бързо да се абонирате за LavaBear профил в YouTube. И сега изгледай това, брат, последното видео и напиши коментар. Всички са абонирани. Аре, ние отиваме да снимаме яко YouTube шортове, гледайте ги вие. Добре ли си? Давай. То главата на Анди е по-здрава от Таракла. Първото видео Анди пристига и казва, че ще изненада приятелката си, което се скрива е тук под завивката и ние с тебе идваме и все едно се натискаме на него, а той го преживява. Това е това видео! Искаш да се натискаме върху Андрей! Искате ли да спечелим? Ето вече сме обратно от къщи. Между другото, приятели, може да си поръчате новите ни APG маратонки през сайта на runners.bg. Линка е долу в описанието. Останаха много малко номера, обаче от тия синьо-червените все още има. Поръчвайте, мега яки са. И в момента и аз и Йонката ги носиме. Така. Айде! Не. Това е. Аре, правим го! Аре, правим го! Това ще е много силно. Сега ще правим на приятелката ми. Анди! Няма ли го? Не ме катеричка, Остава, бати ме смазахте! Давай, сега ти си Нека отдолу. ми напи лакът, бе! Брат, колко гледания направихме? 340 гледания и 90 коментара. А такива да е, лайк. Не, скъсяваме ги, скъсяваме. Поснах още едно видео. Какво? Пак има 2 видеа вече. Не! Едното е с 5300, другото с 2400. О, мага! Рециклира контент от 2010 година, човек. Такива правихме, като бяхме на 10 годинки. Ама те правят контент за без пари, бе, брат. Седнали са в колата. Добре, айде. Ние за какво ходихме да снимаме? Така да купуваме. Накупили сме една камара тъпни. Ей, ти ще ме направиш известен. Някакви други идеи имаш ли? Едитнахме видеото и как да го кръстим. Дени ми открадна линшо. Не ми открадна ли шоу това те? 3, 2, 1, Пускаме го! айде! Браво! Let's go! Чакай бе. Ало, бе, знам и в окото. Брат, до тук ли стигнахме за да събираме последователи, бе? Не ще ли паднахме толкова ниско, бе, Илане? Само така ли мога бъдем известни? Не мога да те гледам на сериозно. What the fuck? What the... Не. Добре, вземи камерата, аз стигам да се облека. Следващата идея, ако искате да вадиме директно нърфовете, и ти трябва да целиш мене и Анди. Айде! Мале, за къде ги купихме и ние? Някакво гащеризонче си харесах. Май ще се вляза, брат. Айде бе, Бритни Спирс. Брат, въобще не ми опъва на Човек, много искам да видя тия нърфове как изглеждат, ако трябва да съм честен. Ножици? Няма. Ножове? Кой му трябва? Анди, колко бяхме? Абе, това е огромно, бе! Колко бяха последователите ни? Почнахме преди точно вече един час, сигурно. Час, макс. Бяха 28,1. А сега вижте колко са. 28,3. Какво? Вие познали ли сте вече нещо? Да, ние имаме 2 видеа и сега третото с тебе и продължаваме. Не! 200 последователи нагоре. Опа, да ще ги убием, бе! Хора, аз като приключим да снимаме тиктокове, имам един много велик план как да изкараме страшно много последователи, така че останете до края, за да разберете как. О май гад! Имаме и стрели! Това е револвер. Аз се представям да излезнеш така по улиците, принцип.
Мале, това между другото не знам какво ще снимаме и не знам какви идеи имаш, брат, ама трябва да направи много гледания. Приятели, моля ви се, просто се абонирайте за Lava Bear профила в YouTube. Нека ставаме 50 000, а? Е, така е добре, защото ти е бритончето навътре. Да. Чантичка си донеси някаква. Давай, служи си така на рамото. Не ми минава през бицепса. Мале, че плосък задник. Що ме фанеш да млъкнеш и я снимам, а? Малко се губихме време в пътуване, докато стигнем... Чакай ме! Имам още една идея за TikTok! Момчета! Илина, има един TikTok, в който едно дете говори и казва: току-що спечелих 5 лева, защото дарих най-добрия ми приятел в Чатао. И ние с Анди ще седиме двамата отзад, ето така. Айде, направим! Виж ме, брат, виж ме какво правя за тази мисия. Гледай, ето, его не мога да познае. Погледни, кучето е в шок. Виж, гледаме от глава до пети. О, не, той си мисли, че съм жена. О, не, той верно си мисли, че съм жена! Помощ! Значи сега ние с Анди... Тя го казва... Да, аз първо ще заемам целия екран, а вие отзад се дръжте. Спечелих 5 лева, защото ударих един мой приятел в Това видео е топ! Много е странно! Много е странно това ученце как много натърсва на т***ите, бат! Казва, Какво ще напишем? Как? Лина за хлеби. даже по две. Уникален тайтъл. Пущай! Така, приятели, сега първата идея, която Йонката измисли е мъжа иска да предлага брак на жената, отива да й предлага брак и я заварва в спалнята, как тя лежи, въргаля се и пърди. Окей, този TikTok аз ще го снимам само, но те двамата ще са главни действащи лица. Трябва да познаеш Лава Бера в кутията. Ами според мен Лава Бера в кутията ще бъде... Лилав. Защо не е синил? Това е. Защо не е синил? Хора, данката звъни. Ало! Докъде сте, бе? Къде сте, лохмани? Те са при Лина! Те са при Лина, брат! Значи, вече загубиха, те знаят. Данка! Искам докато говориме да видите последните 3 тиктока. Да, ще ви трупаме гледания, ай гледай си работата. Защото ние тук гледаме във вашия профил. Вие ще пуснали ли сте, бе? И има само скарахме се с някакви мижави 286 гледания. Не стате. Помага на тях, целта е просто да правят някаква драма, това сигурно е целта. Да. Хора, скарахме се, това е положението. Basically са взели нашата идея, рипофнали се и са направили по-зле. Да, със 7 пъти по-малко. Лина, бъди другия Лава Бер. Тая гледай си работата, бате. Нямаме време. Аз в момента, между другото, се чувствам все едно ме милкваш за гледане. Ако така се чувствам, брат, все едно ме експлоатираш. В твоя канал ли? Защо не е риба? Част 2. Здравейте, познайте Лава Бера в кутията. Зелен. Защо не е розова? Защо не е розова? Розио, Добре, дай ми възглавнички някакви тук. Айде, взимай възглавници, айде. Баши се, бе, брат. Давай. Брат, и одялце си някакво ми дай, бе. Одялце. Айде, бе, брат, давай, сериозно, няма никакво време. Така, добре ли? Супер. Типа се вживя. Той повече се вживя. Става ли? Хората не пърдат така по принцип. Той Франси си удра газа в тавана. Помниш онзи сам Everywhere, go I got a picture, well I like that. И ще извадиме снимка на Маша и Мечока, на Маша и ще се появи Анди след това. Аз нямам нищо общо с Маша, бе, брат! Има общо с Маша. Или да сложим... Ще го направим по същия начин, само че аз ще извада примерно снимка на Анди и ще се появиш ти. Аз нямам снимка на Анди в портмонето ми. О, май Аз буквално това се пее в песента, аз имам снимка на Анди в портмонето. Айде, давай, бъди го, това е много добър TikTok. Но аз все пак мисля, че Анди прилича на Маша. Според мен са сестри. Я. Ай, имаме първия ни тикток. Аз чисто шорт. Да, ама ние има още един с дървото, дай да го пускаме и него. Ей, да, верно. Я пускай го. Айде! Добре, Йонка, качваме, брат, е това.
Дет ме подиграваш, че съм дърво. Те имат 5 тиктока, ние имаме един само. What? Имаме 1800 гледания. Янди се появява накрая. За секунда, бе. Пускай го една. Очаквах друг. Точка. Очаквах друг. 3, 2, 1. Това е за късмет. Повярте ми, никой не иска да види. Това е за късмет. Никой не иска да види това, ще позри. Добре, айде, вече е време за нърфовете. 7 тиктока. Да, бе. Да, 7 тиктока са качили, ние с 2. Абсурд. Сега ще правя на приятелката ми. О, what? Това е идея на Анди. Лева, защото ударих един мой приятел в топ. Трябва да познаеш лава бера в кутията. Ами според мен лава бера в кутията ще бъде лилав. Защо не е синил? Едно и също в две части. Ще направят гледания! Брат, съсипват ни, бе! Съсипват ни! Ма то какво да ни съсипват? То не е трудно да съсипеш хора, които са на нулата, брат! Брат, това беше много добро. Това беше прекалено добро. Що и ние не измислиме нещо такова? Що и ние не измислиме нещо добро, а, Иване? Оле, това няма да завърши. Не мърдай. Снимаш ли? 10 минути. Ей, бе! Хора, не искам да бъда песимист и не искам да звуча пораженчески, обаче в момента другия отбор направо ни смазва. Чакай, застани си, брат. Не, това е абсурдно хора. Добре. Ето брашно. Това ще ни спаси. Брат, не е честно, те в момента са като фабрика за видеа. Те бълват видео след видео, човек. Леле, това е силно, хора! Виж колко се постарах да пръдна добре, брат. Ето го, Йоан се жени, качваме го. Моето го оцели, моето го оцели. Верно ли? Да, оцели го. Печелиш лава, бе! Заповядай! Стига! Тук що видях как са казали, това не е ли големия брат от Анди Студио, не знам си какво си. Това не е ли големия брат от Анди Студио? Това е имитация на един тикток, дето снимах с Анди оня ден. Така че, щом те ще рециклират моите идеи с Анди, ние ще си направим отново същата идея, само че са и с Лина. И след това ще направим с братко, дай малко овес. Оле, да. Пускаме! Лина ни отнесе главите. 3, 2, 1. Айде! Така, следващото видео, което ще направим, ти идва с перуката, целуваш ме и после следващата ми страна с целя тук в брашно се едно от пудра. Добре, окей. Защото съм кейк фейс, нали? Защото съм шита торта, брат. Айде, давай. Следващото нещо, което ще направим е, имаме една маска на панда. Ще си я сложиш и ще кажем Алексчето, и ти махаш бавно маската. И си ти. Алексчето! Алекс! Чакай малко. Защо не е Алекс? Алексчето! Много добре го каза. Защо не е Алекс? Много е добра! Але отведнъж ги убиваме тя. Намерихме Алексчето. Айде. Мила! Само искам да ти кажа, че те обичам. Айде! Само, че не сме снимали. Че не сме снимали. До сега те целувах за социалните мрежи да станем известни. Ела така, бурсук. О, разбих си носа. Смъртаняк! Правих си го в Турция, бе, бухлук! О май гад! Ла, те ни гърмат тиктоците, бе, хора. 28,4 вече имаме. Айде да направим един последен тикток или нещо каза, че има стратегия как да се върнем повече последователи, която ще чуем след малко. Според мен е последният тикток да е оня тренда с дай малко овес. Може ли малко от твоето? Но как да го направим с саунда или вие да го говорите? Тя нещо много да си прави тук. Мила! Само искам да ти кажа колко много те обичам! Ела! Чао, обичам те! Чао, любов, аз те обичам!
Кринч, ама е яко. Сега са качили още 68 тиктока. Общо са качили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 тиктока. Брат, те в момента милкват Лина за гледания. Това е абсурд. Те имат трети човек, с който снимат, правят колаборация с Линчето. И освен това, имат оператор, който ги снима behind the scenes и имат шофьор. Хора, не е честно. Братко, би ли ми дал малко овес? Не. Но аз гладувам, братко. Както и аз. Много е добро! Това е по-добро, отколкото да това. Да, това е по-добро. Топалка. Пускаме го. Би ли ми дал малко лава бер, ще се казва нещо. Стоп! Добре, хора, това беше последният тикток, който снимахме за този профил. Аз мисля, че направихме колко са? 10? 10 имаме общо. Между другото, от началото на това видео сме качили нека 60 последователи. Почвам се препотявам само като си мисля какви амбиции имахме в началото. Дай го направим това. Ай, ти си жената. Толкова сме го закъсали, че тате се налага да ни снима. Това е. Браво! Браво! Искам сега да оставите по един лайк за тате, който засне първия си YouTube Short TikTok. Браво! Я да им после направя след. Това е най-доброто до сега. Браво, тате! Значи, и горе викаш, какво става? Тате, това е YouTube. YouTube, да. Кажи сега, каква ти е великата идея? Така, сега великата ми идея, как да съберем много последователи, дами и господа, това е да пуснем лайв в TikTok, да пуснем лайв. Да пуснем лайв! Да, ще пуснем лайв и ще започнем да караме хората да ни последват. Ще ги смачкаме на това предизвикателство. Така, пуснали са още едно видео. Малко овес. Не. Не. Аз гладувам, братко. Не, бати рециклирането. Забелязали как са ни изкопирали идеята, защото нали ние първо качихме това с дървото и Дани, това ти ли си? И изведнъж те са направили това с Алекс. Да. Това е същото. Да, между другото, буквално са ни изкопирали идеята. Те са ни изкопирали яко. Копирачи, ей! Пуснали са лайв. Добре дошли в първия лайв чат на Лава Бер. Това ли хора, не знам, но това ми е първия лайв, нямам идея какво правим в момента. Така, и вече има 80 човека на нашия лайв и имаме една мисия за вас. Бой се гърс, в момента се състезаваме с Данката и Йони. Мисията е кой ще събере повече последователи в TikTok и в YouTube. Ние трябва да събираме в TikTok, а те в YouTube канала на Лава Бер, така че айде има 150 човека в този лайв почти, така че моля ви, всеки готова един от вас трябва да ни последва. Ако ни последвате, ще ни помогнете супер много да спечелиме предизвикателството, така че ще се радваме, ако ударите едно рамо и последвате Лава Бер профилът. Да, и ние сме тук да ви отговорим на всеки един въпрос, който каквото решите ще ви отговорим. Замяна за фолоу. Който последва отговаряме въпрос. На всеки един въпрос. Въпрос, женени ли сте? Ами, гледайте видеото и ще разберете. Обещахме, че ще отговаряме, така че отговора е да. Чой на някой човек. Вкарахме някой. Чакай да видим. Следваш ли ни? Алексчо. Алексчо, здравей! Следваш ли ни? Здравейте, вие истински ли сте? Да! Ние сме, да! Ние сме! Бързо! Бързо да ни последва! Бързо следвай профил Алекс 4O! Ае, Лава Бер! Да видим дали ще може да има 30 000 последователи в Лава Бер TikTok профил. В момента 30 000! В момента сме 28,5. Те са пуснали лайв, това е нашата стратегия, брат. Брат, колко души го гледат в момента това? Брат, 1000 души гледат лайфа. Как станахте толкова известни беше въпроса, който прочетоха. Ами, с много години качване и труд. Труд, малко късмет и постоянство. То в момента трупа яко, гледай са. Ето и са пуснали още едно видео. Най-гледаното има 10 000 гледания. Удигат заради лайфа и това беше нашата стратегия. Може ли битка? Айде, искат битка. Айде. Не, Лина. Не такава битка, бе! Не такава! Ако стигнем 1000 души в лайфа, отново ще бием Дени. Хайде! Ей ги 800! Хайде! Давайте! Почти са 1000! Почти са 1000! На 30 000 Линчето и Дени ще целунат.
Ама ти... Да, ако стигнем 30 000 ще го цункам, брат, какво е това, бе? Дай да пуснем каквото имаме и да закриваме. Приятели, давам това бебе на giveaway. Единственото условие е да се абонирате. Да, отчаяни сме. Това е единствения начин, по който може да съберем последователи по-бързо от Анди и Дени. Когато си отчаян, даваш бебе на giveaway. Subscribe, хора. Subscribe. Бебето на giveaway. Айде. Това с туалетната дай да направим. Да, хора, спираме тази камера, защото така или иначе нямаме оператор. Сега ще пуснем каквото имаме. Приятели, знаете ли какво? Каквото и да става, важното е вие да се абонирате и за YouTube профила на LavaBear, и за TikTok профила. Ще оставим линкове в описанието. Просто напишете LavaBear. Това са ни профилите във всички социални мрежи. Така че последвайте и YouTube, там качваме мега яки шортове. Последвайте и TikTok профила, защото LavaBear ще бъде everywhere. Оф, изчезнила! Изчезни, нищо ни правиш като хората, махни сала! Хайде! Към фурната, фърля! Анди звъни! Да! Дарка, идваме към нас, защото времето свърши. Аз само ще ви кажа, че току-що стартираме giveaway и даваме бебе. Даваме бебе на giveaway. Да, отчаяха се, отчаяни са, брат, няма шанс. Хора, само искам да ви кажа знаков момент. Минахме 100 сабскрайбъра за днеска. И времето ни официално изтече, така че хора, оставаме всичко за 24 часа. И утре ще разберем кои са истинските победители в нашия експеримент. И така, 24 часа по-късно YouTube профила на LavaBear беше качил 2000 нови последователи, а TikTok профила цели 4000 нови последователи. Ами да, TikTok отбора ни смаза с 2 пъти повече нови абонати. А вие, приятели, също последвайте LavaBear в YouTube и TikTok. Благодарим ви за цялата подкрепа. Чао!